Няма ви карам да чакате 30 секунди по моят часовник. Здравейте, уважаеми зрители, ето че е Gplay TV епизод... 40? Епизод 40 започва от сезон 3. Ние се превръщаме в Дързост и кръста. Шегувам се, уважаеми зрители. Аз съм Зинка, разбира се, тук до мен е и тази прекрасна дама, а именно Валерия Василева, или по-позната ви като Нил. Днес ни предстоят толкова много яки неща, Вал, че направо не мога да ти го опиша. Да, едно от най-яките неща е, че ще видим всъщност официалното ни aftermovie от ивента, който направихме началото на този месец. Точно така, благодаря на Боре Студиос, уважаеми готини хора. Вие ще се насладите на няколко минути от това прекрасно събитие, наречено Gplay TV Gaming Weekend в София, но то ще бъде, разбира се, след новините на Gplay TV. В които за поредна седмица сме ви подготвили най-интересното от света на гейминга. Така е. Така е. Също не искам да съм Юксел Кадриев. Започваме с новините, уважаеми зрители, защото това е най-важното нещо. By the way, буквално в последните няколко секунди се случи тази новина. Директно от Америка идва новината, че MVS организацията е изгонила абсолютно, т.е. не е изгонила, е прекратила договорите с абсолютно всеки един от играчите си в Counter-Strike дивизията. Повече, разбира се, ще разберете през следващите няколко дни благодарение на Gplay TV, нашият уебсайт и, разбира се, нашата Facebook страница. Сега обаче е време отново да заговорим за моята любима игра и да кажа честит рожден ден, любими Counter-Strike! Да, вчера CS-а навърши 19 години. Тези от вас, които не са разбрали, тази прекрасна игра стана една година по-пълнолетна. Да, играта, която завладя хиляди сърца по света, вече на 19 години и по случая Valve направиха нов визуален апдейт под формата на Panorama UI. Естествено, той е в бета-версия. Valve описва обновеният интерфейс като най-съществената промяна във външния вид на CSGO, откакто играта е пусната през 2012 година. От главното меню до скорборда цялото преживяване на взаимодействието с играта ще е актуализирано. За сега обаче е изцяло, т.е. не е изцяло завършена и поддържа само игра с ботове с един или двама играчи. Очаквайте по-новите неща. Yes, да, какво? Това няма нищо общо. С Counter-Strike, не? Да. Yes. В смисъл? И... Кой? Кикон! Дон Кики, моят любим Fortnite плеер, господин главен админ. Да, 29 месеца in a row е в Gplay TV сабскрайбърите и в на Gplay TV хората сърцата, защото той също е част от Gplay TV. Преди това Волтар, 16 месеца in a row. Много ви благодаря, скъпи хора, защото благодарение на вас ние продължаваме да правим това нещо и заради вас продължаваме да съществуваме. Да, все пак, вие сте нас, нали? Дайте да бъркате понятията. Геймингът в България си ти. Да, геймингът в България. Казали сме си го точно и правилно и просто го подчертаваме. Да. Да, следващото мина е какво? Е, че Клей пуснаха Open Beta на играта Hot Lava. Hot Lava е игра, върху която Клей работят успоредно с Oxygen is Not Included и новото DLC на Don't Starve. По време на E3 те съвсем тихо пуснаха Open Beta на играта в Steam. Ако сте играли като малки на Земята е лава, 100% сте играли, защото няма как, значи може да сетите за какво става дума в играта. Тя е First Person паркур игра, в която Земята буквално е лава и трябва да подскачате от един предмет на друг, за да стигнете от точка А до точка Б. От трейлера на играта е изключително интересен, защото е направен като анимация от 90-те години и нямаме търпение да видим малко повече за самата игра. Аз лично, между другото, съм много голям фен на Clay Entertainment, не знам ти дали не си. Мисля всъщност, да, ти си кефиш на Don't Starve, тъй че трябва си. Или си ме лагал? Не, идеята много ми хареса. Никога не съм играл Don't Starve, но трябва да поиграем Don't Starve. Чакай, не сме. Мен винаги ми изключвате от тази картинка. Но, уважаеми зрители, по-важното е, че предполага се, не знаем защо, аз трябва да прочета тази новина, е, че се предполага, че в следващия сезон на любимата ми, невероятната, магическата, шарматната, фамозната игра Fortnite ще има нещо общо с какво? Ракети. Да, чухте ме много добре. Четвъртият сезон на Fortnite вече е към края си и се появиха различни улики, които сочат към темата на следващият. В играта се появиха иконки череп върху телевизорите в играта. Това сочи, че към новата локация на картата, близо до Snobby Shores.
Това сочи към нова локация. Обясни. До нови шорс. В леговището на злодея има ракета, която изглежда, че скоро ще бъде изстреляна. Какво ли ще ни очаква следващия сезон на Fortnite, ще разберем скоро, но със сигурност ще... Грандиозно. А говорейки по темата на Battle Royale жанра, Players на Battlegrounds е намалена за първи път в Steam. Да не повярва човек! Да, и вече... дори още между другото не е Steam Summer Sale. Yes. Actually, само да отбележим. Yes. Но, откакто играта е в Early Access, Players на Battlegrounds е била винаги е струвала 30 евро и не е участвала в никакви официални или специални намаления в Steam. Да, за това година... е новата карта, байдава, ако не знаете, много добра. Да. Аз още я стримах. За година играта продаде милиони копия, въпреки че не е била по-евтина. Сега обаче е намалена с цели 33% и струва 20 евро. Което ще рече около 40 лева. Промоцията е до 5 юли и отделно в тест серверите на играта е пуснат нов патч, който официално вкарва новата карта, която, както казах, Сашо вчера игра, и специалните оръжия към нея, както и различни нови скинове. Затова за всички фенове на Players и няколко сте искали да вземете, смисъл, бали ми, играта си заслужава. Си да имат на компютър, на който да играете, защото иначе не сте. Малко сложно. Абсолютно е така, уважаеми зрители. Време обаче е да продължим напред с новините на Gplay TV. Следващата новина, уважаеми зрители, е, че Steam ще ограничат какво? Фалшивите игри. Които съществуват само за фармене на ачивменти. Точно така, уважаеми зрители. Ако не сте разбрали вашият Steam акаунт, както и Steam-чето ви, въобще като платформа и като програмка, може да се модва до такава степен, че наистина нещата да изглеждат супер готино, а това става чрез джемове, които печелите от ачивменти. Въобще много е тежко. Но сега ви зачитам новината. Миналата година Valve взеха мерки срещу трейдинг карт фарминг игрите в Steam, като направиха специален алгоритъм, който не позволява на игрите да пускат карти, докато не се уверят, че истински хора ги играят. Сега правят същото с игрите, които са за фармене на ачивменти. Точно така. Тези игри не се ползват от толкова много хора, но объркват алгоритмите и потребителите. От сега нататък, за всяка игра, която попада в обхвата на ограниченията, ще излиза специално съобщение, което ще предупреждава играчите, че ще имат ограничения от към ачивменти и трейдинг карти. Аз се чуда, що един бол хора имат бати готините профили в Steam, а то... Виж? И има си причина. Е, ботове, ботове! И нататък в новините е Telltales работят върху игра на сериала Stranger Things. Telltale Games и Netflix потвърдиха, че Minecraft Story Mode се появи в Netflix по-късно тази година. По-важното е, че се прави в момента игра по хитовия сериал Stranger Things. Като цяло Netflix не искат да навлязат в гейминга, макар че вече имат няколко интерактивни сериала, които не се считат точно за игри, ама малко мога да поспорим по въпроса. Telltale в свое изявление обявиха игра по сериала Stranger Things и отбелязаха, че са много горди със своето сътрудничество с Netflix. Ще разберем малко повече за играта по-късно тази година. Аз също ми е доста интересно как ще направят, дали ще вкарат нови герои, защото примерно при Walking Dead вкарват някакви тотално различни сторилайнове. Което е kind of interesting. Да ти кажа честно, нямам никаква идея. Аз бях много разочарован като цяло от Stranger Things. Те, че... Защо? Ами, защото всичко ми харесваше до епизод 9 от първи сезон. А гледай Dark. То е немския, който го сравняват за не. Stranger Things. Не. Гледай го. Ще го изгледам. Но продължаваме напред с още добри новини от Valve. Явно хората са решили, хей, всички почиват, време е ние да поработим. Нали, не, точно и три мина, време е ние да влезем в новините. Да, да. Steam и на начал. Valve и на начал, извинявайте. Така, да те пускат нов и много подобрен чат клиент за Steam. Това е изключително важно, полезно за всички нас. Това е от изключително важно за земята да остане цяла. И да имаме шанс да видим Half-Life 3. Та, Valve пуснаха изцяло нова чат система за Steam с набор от нови функции, които могат да се персонализират. Опции за групов чат, невидим режим и красив лид с приятели с малка част от подобренията. Тоест, са малка част от подобренията. Новият списък с приятели позволява на любимите групи и чатове да се поддържат в горната част на списъка, където са лесно достъпни и могат да бъдат групирани по игри или по партията, което улеснява следенето на твоя. На това кой и какво играе. Което е окей, whatever.
Ще има и опции девелоперите на игри и поддържането на комьюнити чатовете и групите също да бъдат лесно манипулируеми. Извинявайте, днеска нещо ми става. Също така всички ще могат да споделят линкове за оферти за продаване в Steam. Кажете в коментарите дали бихте използвали този чат клиент или предпочитате, например, Discord. Или пък не искате да се променя чат клиента в Steam. Аз лично това, което не ми харесва е, че всъщност има някои неща, които да е хубаво да фикснат, но нито едно от тях не присъства тук. Вие обаче, какво мислите? Дали тези нови фичери ще ви позволят по-лесно да сталквате вашите приятели или те вас? Или просто наистина има смисъл в него? Ще се радвам да разбера в коментарите отдолу. Най-вероятно и Valve ще се радва. Сигурност. Иллюминати, но... Valve? Ние говорим за Valve? Valve. Много V-A-L. Но, yes. Минавайки към последната новина за днеска, а тя е, че Quake Champions продължава да бъде безплатна до края на тази седмица. Както знаете, миналата седмица ви съобщихме, че всъщност Quake Champions стана безплатна още по време на E3 и това трябваше да бъде до миналата неделя. Но разработчиците решиха да удължат срока до 25 юни. Поради големия интерес от играчи в цял свят. Разбира се. Мисъл, Quake е мега степен и аз лично от миналата седмица само това правих, докато чакаме да говорим за E3. Оттатък стях и цъках и малко вдигнах левела на стаки, защото просто бях неговия компютър. Но в момента играта може да се вземе безплатно през Steam. Вие кефите ли се на Quake и кефили ли сте на миналите Quake-ове и има ли нещо общо с старите Quake-ове, всъщност сегашната игра, новата? След ваше мнение. Но има нещо, което е по-специално и това е, че сега трябва да обявиме официалното aftermovie на Gplay TV Gaming Weekend. Да, готини хора, за първи път, от както това събитие се случи на 2 и на 3 юни, ще гледаме заедно за първи път официалното филмче, aftermovie, няколко минути, които да ни накарат да си спомним чисто визуално това събитие и тези приятни емоции, които изживяхме, ако може, нали, общия кадър, точно така, благодаря ви. Документът отбележа, че примерно аз наистина не съм го гледал. Да. Тъй, че абсолютен да, премиера. Gplay TV Gaming Weekend в град София, Joy Station featuring, Dinacord featuring, Bore Studios featuring, всички готини хора featuring гейминга в България сега. Чека, чек.